И тук Престън пише, казва: This is very interesting back and forth. Това е много интересен диалог от двете страни. За първи път виждам CNBC такива хостовете, домакините да защитават биткоин, докато един бъбъл нарцисист се опитва да го атакува с типичните абсурдни аргументи. The narrative is shifting. И тук вика, също това е втория път, защото CNBC хоста защити биткоин и пред още един такъв. Нека да видим. И съответно JP Diamond вика, защо изобщо губите каквото и да е време с биткоин? Вика, това за мен е направо абсурдно. И отново, кой е това? Това е JP Diamond, шефа, CEO, собственик на JP Morgan, една от най-големите банки в Съединените американски щати. И вика, и все още ли мнението ти е, че биткоин се е запътил към нулата и че е просто една измама? Биткоин е хайпт ап фрод. Е пет рок. You're back to that? Really? Yeah, of course, yeah. И той вика, биткоин е чисто и просто една измама, за която има просто хайп и нищо повече, няма никаква стойност, така нататък. И той вика, сериозно ли си още, това ти е мнението? Той вика, ми да. So what do you make then of BlackRock and other firms that are investing in infrastructure? No, that's different. И вика, какво мислиш тогава на тема BlackRock и други компании, които инвестират в инфраструктурата на биткоин? Blockchain is a technology ledger system, right, that we use to move information. We've used it to do overnight repo, intraday repo. We've used it to move money. Right. So that is a ledger. That's a technology ledger type of thing that we think will be deployable. И съответно той казва, това е различно. Блокчейн технологията е нещо добро, интересно, революционно, ние го използваме да местим пари, така нататък. Значи, ако те направят собствен блокчейн, това има стойност. Но когато е децентрализиран блокчейн, който те ни контролират, това вече няма стойност. И вика, този, нали, хоста отново защитава биткоин, вика, добре, но биткоин, вика, има всичките характеристики, също е distributed ledger технология, има всичките характеристики на добри пари. Immutable е, с други думи, веднъж като правиш транзакция, не може да се ревъртне. Рядък е, с други думи, лимитирана бройка, не може да има над 21 милиона биткоина. И ония вика, тотално не е вярно. И той вика, как да не е вярно, 21 милиона биткоина са. И извичите, Джейм Даймон, кой ще каже, стандартната простотия, че всеки може да форкне биткоин и вече не са 21 милиона биткоина. Не, тук даже беше точно това, това беше много известен такова, това беше много известен стат. Вика, откъде си сигурен, че биткоин ще спре да се купае нови биткоини, като стигне 21 милиона бройки? Само забележете, колко прост трябва си. Разбирате? Аз разбирам, не всеки може да чете код, нали? Не всеки е програмист, нали? Обаче, като не си програмист, трябва да се довериш на програмистите. Какво пише в кода, нали? В смисъл, или научи програмиране и прочети кода сам, защото е отворен кода, или намери приятел програмист, на който имаш доверие, който той да прочете кода и той ти каже наистина, този биткоин с този код в момента ще има ли на 21 милиона биткоина. И вика, а може би касин 21 милиона биткоина е така на екрана ти, ще излезе една снимка на Сатоши и която ще ви се смее. Само забележете, това е не просто технически неграмотен човек, това е... Не знам каква дума да използвам. За да си мислиш, че това е възможно при open source система да не знаеш какво става. Той не е просто технически неграмотен, разбирате ли, защото тя и баба ти е технически неграмотна. Ама тя е по-зле от технически неграмотна, разбирате ли? Това говори буквално, че този човек е не е на ти с технологиите даже. And by then Satoshi have taken out billions of dollars. What was your reaction to the failure of FTX and... И така нататък, както и да е. Продължаваме.